Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българска стопанска камара. Господин Попдончев, много се радвам да ви видя. Здравейте, благодаря за приятата покана и за това, че непосредствено след оповестяването на актуалните данни на вашето проучване сте заедно с нас. Аз благодаря за поканата. 2019 ще започнем първо с отиващата си 2019 година. Каква беше 2019? Кое е събитието за българския бизнес през тази година или събитията, знам ли? Може би са доста събитията. Като резултат от нашата анкета, нашите членове посочват, че има подобрение, леко подобрение в бизнес климата. По-голямо е подобрението, може би, на ниво предприятие. Иначе, като събития са доста, ако щете, макар и малко повлияли в бизнес климата и по-скоро пряката работа на предприятията, това е, може би, изтичането на данни от Национална агенция за приходите. Mm-hmm. Промените в наредба 18 продължават да бъдат събития, които касаят много пряко бизнеса, защото, знаете, срока 31 януари 2020 е този, който трябва да бъде спазен от всички лица, които ползват софтуер за управление на продажби. Иначе, доста събития в положителен план очакваме. Очакваме новата платформа по Закона за обществените поръчки да стартира от 1 януари 2020 година. Има и други промени, които са нормативни, също са положителни. 2019-та изненадващо по-добра ли беше или до някъде съвпадна с нагласите, които менеджерите имаха по това време миналата година за отиващата си вече година? Ами, по-скоро няма големи разлики. Това, което може би в по-голяма степен очаква бизнеса като от преследващата година, включително от администрацията, това е, да речем, една от големите пречки. Това са нашумялата тема с заплащането от бизнеса на първите 3 дни от временната неработоспособност. Над 80% от анкетираните подкрепят тази уж временна практика, която вече в продължение на 10 години е установена. Също както и улесняване на процедурите за привличане на работна сила от трети страни. Съществена подкрепа над 54% с диференцирани ставки по ДДС в някои сектори в областта на книгите, лекарствата, храните. Много интересно всъщност от очакванията на бизнеса от нашето проучване се оказва, че например 50 на 50 са разделени фирмите за това дали България трябва да стане част от еврозоната. 41% от анкетираните казват, че да, 39% че не, което и за нас беше изненадващо, признаваме. И според нас се дължи, може би, в по-голяма степен на неразбиране и не до такава степен обяснено на фирмите какви са ползите от членство на България в ERM2. Това наистина е изключително любопитно и разбира се крие, както казвате вие, причините може да бъдат и заради информационна кампания и непознаване, но пък това си крие и някакъв риск, между другото. Ами, може би тази евроскептичност, която идва от някои други източни страни, като Чехия, Полша, Унгария, по отношение на запазване на неутралитет на валутата, но България не е в ситуацията, в тяхната ситуация, тъй като те имат свободен валутен курс, ние сме в условията на валутен борд, а пък опита от последните страни, които в условията на валутен борд се присъединиха към еврозоната, това са Литва, Латвия и Естония при балтийските страни, показват, че ползите за икономиката са доста. Нали, най-важното, може би, е, че с влизането в Европейската, в ERM2 и в еврозоната, всъщност това е един кръг на доверие. Тоест, вероятно ще се повиши мигновенно кредитния рейтинг на страната, ще спадне, ще се подобри достъпа до кредитиране, ще падне цената на кредитите, както за бизнеса, така и за гражданите, разбира се. Не на последно място резерва, който поддържаме от 50 милиарда, за да подкрепиме лева, ще бъде освободен. И част от него ще бъде на разположение на правителството да бъде инвестиран в българската икономика.
участието, ако искате, в спасителния механизъм, неща, които се случиха с КТБ, вероятно не биха могли да се случат по подобен начин в бъдеще. Това си крие риск, подобна хипотеза, но така или иначе ще има на разположение достатъчно надежни инструменти и механизми за наблюдение, съответно и когато в даден момент бъде изграден и банковия съюз, когато се случи това, ще има пък и надежна архитектура за справяне с подобни кризи. Но не бива да пропускаме и подобряването на институционалната среда, подобряването на управлението на държавно контролирани предприятия и ред други ангажименти, които правителството е предприело в този преходен период на присъединяване към ERM2. И безспорно, тук е интересен момент да наблегнем върху възприятието на бизнеса за средата, в която оперира. Има ли подобряване на бизнес средата в България? Какво казва бизнеса през 2019 година, измерено спрямо данните за 2018? По данните от нашето проучване има леко подобряване на бизнес климата. 18% от анкетираните са посочили, че бизнес климата се подобрява. 44% считат, че бизнес средата се е влошила в сравнение с през 2019 година. 37% считат, че няма промяна. Слабо подобрение, 4 пункта спрямо 2019 година за оптимистите. Какво се е случило през годината. Но пък състоянието на фирмите, може би, отчита, че е доста по-високо. Повечето посочват, че са увеличили приходите им от продажби, оборотите, че са повишили възнагражденията в своите предприятия. Такива са очакванията и за 2020 година, разбира се. Въпреки, разбира се, леко, може би, и от различни анализи, международни и тиражирани по медиите, очакването за забавене в икономическото развитие на Европейския съюз като цяло. Това намира ли изражение в възприятията и в очакванията на българския бизнес? Защото ми се струва, че да, с известно забавене идват процесите в България, но ми се струва, че започваме вече да говорим не вече за страх от рецесия, а че започваме вече да се отласкваме от това дъно, че е достигнато дъното в световните икономически центрове. И доколко оправдани ще бъдат страховете, ако има такъв страх от рецесия? По-скоро страх от рецесия не е, по-скоро очакване за забавене в икономическото развитие. Не бих казал чак, че е рецесия, но може би най-сериозният проблем на българския бизнес през 2019 година, който отчетливо близо 70% от анкетираните посочват, това е липсата на работна ръка. Това е по-големия страх на бизнеса в момента, че не може да отговори на очакванията на пазара, заради липса вече не е само на квалифицирана работна ръка и на тесни специалисти, посочват вече недостиги включително и в менеджерски компетенции. Говорим за менеджери на средно и по-високо ниво, което беше любопитно в нашето изследване, изненадващо в някаква степен. Тоест, наистина, държавата би следвало да вземе мерки в това да бъдат улеснени процедурите за наемане на работна ръка от трети страни в това число. Какви други тревоги споделят менеджерите на анкетираните компании? Кои им вредят на тяхното развитие? Традиционно освен липсата на кадри, която вече... Традиционно са посочили като основни пречки бюрокрацията, корупцията, въпреки че в доста спрямо данните от 2018 година намалява, т.е. по-положителна е тенденцията в това отношение, качеството на образованието, отново във връзка с недостига на квалифицирани кадри, инфраструктурата, въпреки че включително забелязваме и положителни тенденции в тази посока с промените в Закона за устройство на териториите и възможността вече за по-улеснени процедури и по-бързо включване към ВИК и електроразпределителната мрежа. Част от нещата се подобряват. Бизнесът дава ли някакви препоръки, някакви насоки на отговорните лица, които правят политики и те
за това как може да се подобри живота на българските компании, или не на българските компании, а на бизнеса, който оперира на територията на България? Редица становища излиза. Българска стопанска камара, разбира се, и останалите работодателски организации, и те са в най-различни области. Това, което в най-голяма степен, нали, може да се направи, това е намаляването на административната тежест и облекчаване на процедурите. Знаете, има доста, направи се доста в това отношение. Само през тази година 183 административни услуги са отпаднали от административния регистър. Разпоменахме вече за електронната платформа за обществени поръчки, която също очакваме да заработи от 1 януари и поетапно да бъде въведена. От друга страна остават проблеми като наредба 18, нали, с неяснотите, въпреки че продължаваме да работим активно в диалог с Национална агенция за приходите по това как да бъдат облекчени електронните магазини, да се предвиди алтернативен режим за регистриране и отчитане на картовите разплащания. Но все още нямаме яснота и готовност да се предложи алтернатива на съществуващия сега в наредбата режим. Така че по-скоро административната тежест е нещото, което би следвало да бъде в фокуса, и разбира се обучение и квалификация на кадри. Обучение и квалификация. За N18 прави впечатление големия процент от фирми, които са гласували с неутрално мнение. Не съм запознат. Да. Или, да, много интересна е статистиката. Става дума към колко процента са компаниите, които отговарят по подобен начин за N18 конкретно. Специално на въпроса дали са запознати с необходимите действия, които трябва да предприемат, 20% от анкетираните казват, че не са запознати, още 20% не могат да преценят, което е доста голям процент. Може ли тълкуването да е, че просто не ги засяга тяхната дейност, промяната в N18? Би могло да е възможно, би могло да е възможно, но предвид на това, че по-голямата част от анкетираните лица са малки и средни предприятия, бих казал, че наистина става въпрос за недостатъчна запознатост за това какви са промените, въпреки че доста време, вече повече от година и половина, говорим за това, правим срещи и се дава публичност. Факт е, че миналата година по това време процента на тези, които не знаеха какви са новите изисквания на наредбата, беше 43, сега е 40, т.е. почти не се е променил. Малко се е покачил процента на тези, които знаят точно какво трябва да направят. Този факт е притеснителен и за друго, защото срока за влизане в сила на наредбата и привеждане на дейността на търговците съобразно изискванията на наредбата приближава. Това е 30 януари. Това, което сме говорили и с колеги от софтуерния бранш, които разработват софтуерите за управление на продажби, те считат, че януари месец ще е месеца на внедряване и инсталиране на софтуера при търговците. А не на това информационна кампания. Именно. Всъщност времето за информационна кампания свърши. Тези, които не са взели решение, наистина имат сериозен проблем в момента. Разбира се, една част увеличила се двойно спрямо миналата година частта на тези търговци, които са декларирали, че ще се откажат от ползването изобщо на касов апарат. 47% от анкетираните спрямо 24% през 2018 година са посочили, че всъщност ще променят своя бизнес модел по начин, по който да не приемат плащания в брой и да работят по банков път, което, разбира се, също е решение. Нека да ни кажете малко повече за ЗОП и нагласите на бизнеса и тези очаквания, свързани с електронната платформа, и доколко 2020 година би се изменил в процентно съотношение някои от отрицателните отговори, които засягат тази процедура за изпълнение на обществени поръчки. Да, в интерес на истината, традиционно отговорите, касаещи закона за обществени поръчки и търговете, които минават по негова линия, са, бих казал, негативни. Като на първо място анкетираните посочват, това е поставяне на условия, които в една или друга степен облагодетелстват конкретен изпълнител.
това са 79% от анкетираните, необективно оценяване на офертите също 78%, но пък за сметка на това се вижда, че в годините процента, на, макар и висок процента на тези, които отговарят по този начин, намалява. Миналата година е бил 90% от хората са считали, че има тенденциозно поставени критерии. Това в момента забелязваме така 11% пункта, да го наречем подобрение. Може да се подобрение на средата, да. Тук проблема е в прозрачността. В най-голяма степен това е липсата на прозрачност, което наистина вярваме, че с платформата, електронната платформа за обществени поръчки ще се реши този проблем през следващите години. Разбира се, то няма да стане веднага, докато заработите и самите етапи на въвеждане са предвидени по-бавни. Господин Поп Дончев, за 2020-та какви са нагласите на бизнеса? Оптимистични ли са прогнозите за продажбите, за инвестициите, за решаването на проблемите от страна на бизнеса? И какъв ще бъде баланса между тревогите, които се дължат на чисто вътрешни фактори и такива, които ще притискат българския бизнес и компаниите, които оперират в България, от външната среда? Странно е, пак казахме, по-скоро очакванията, които идват предимно от външната среда, са за забавяне в икономиката. В същото време повечето фирми отговарят, че очакват повишение на приходите си, да. Инвестиции в нови продукти. Много от тях отговарят, че ще инвестират, над 50% отговарят, че ще инвестират в обучение на кадрите. Повече пари се отделят вече за иновации, за регистрация на патенти и лицензии, което може би пък е някакъв знак, че ще се промени по някакъв начин структурата на нашата икономика в бъдеще време, в такава, която добавя повече стойност. Интересно е в какъв тип обучение на персонала са посочили, ще бъдат. Значи 44% от анкетираните търсят специализирани обучения и едва 3% от бизнеса търси обучение в меки умения, така наречените преносими компетенции, което означава, че търсенето на подготвени тесни специалисти и квалифицирани кадри се очаква да се обостри още повече през 2020 година и наистина тия 68% през 2019, ако не бъдат взети мерки, може би през 2020 година липсата на кадри ще бъде много по-сериозен проблем или по-ясно изразен проблем, отколкото е в момента. Кажете ли набързо положителни практики от тази година, които са за про-бизнес средата и такива, които пък като контрапункт увеличават тежестта и влошават... Ние ги посочихме повечето от тях. Това е промяната в закона за отговорността на държавата и общините за причинени вреди, в която вече се дава възможност на бизнеса да търси... Това в рубриката Чакбокс обърнахме специално внимание. За новата уредба по закона за устройство на териториите също споменахме, за ускорените процедури при включване на електрическа и газопреносна енергия, намаляване броя на намаляване на услугите в административния регистър, т.е. като намаляване на административната тежест, системата за сигурно електронно връчване на Държавната агенция за електронно управление. За промените в ЗОП казахме, също поети ангажименти от страна на правителството за предприемане на действия за членство в ERM2. Също отчитаме като много положителен факт. Българска стопанска камара от години пише становище в тази връзка. Промените в закона за ДДС, с които инвеститорите на сгради ще могат да връщат ДДС при изграждане на инфраструктура на общински терени към сградите. Разбира се, обратния край. Да, на обратния край също могат да бъдат посочени. Освен N18. Липсата на решение с изплащането на така наречените болнични листа, т.е. продължаване на практиката работодателя да поема първите 3 дни от временната нетрудоспособност. По този начин се ощетява и служителя, ощетява се и работодателя. Служителя получава все пак 70% от възнаграждението. Отчитаме като негативно предложението и по-скоро вече въвеждането отново на хартия на трудова книжка, въпреки че от доста време настояваме за електронно трудово осигурително досие на служителите. Ние в момента
правим същата трудова книжка с малко повече графи, по никакъв начин не постигаме нещо повече. За тежките процедури за внос на работна сила от трети страни също посочихме, за забавяне на промените, за регламентиране фазата на изплащане на пенсии от универсалните и професионалните пенсионни фондове също. Да. Там наистина има сериозно забавяне. Много ви благодаря, господин Попдончев. Благодаря и аз. Беше удоволствие. Станислав Попдончев, заместник-председател, главен финансов директор на Българска стопанска камара, с информация за резултатите, които се съдържат в проучването на камерата сред своите членове за отиващата си 2019 нагласите с 2020 година.